Привет! Добре дошли в моята кухня. Знаете ли, що е то мияне? Смучевско фрикасе. А сега де? Едно бързо и лесно за приготвяне ядене от старата рилска кухня. Става дума за гъби в плътен сос с брашно и масло. Това е типично зимно ядене, когато пресните гъби ги е нямало, хората каквото са успели да наберат и да консервират. Сега ще го видите как става. Само с няколко продукта, които по принцип са традиционни за българския дом. Чесън, масло, буркан, гъби. Ето така, на по-едри парченца нарязвам няколко скелетки чесън. Тези са дребни и са 4. Тук в тигана трябва да стоплим мазнина и масло и олио. Рецептата е практична и за дните, когато се пости, тогава не се слага масло, само олио. Излишно е да го подчертавам. Вземам чесъна и го слагам в маслото. И внимавам. Ако е много висока температурата, чесъна прегаря, това не е добре. Съвсем леко се запържва. Няколко секунди. Само да се усети аромата. И след това отсеждаме буркан с гъби. И докато чакам гъбите да се отседят, първо слагам брашното. На ниска температура запържам за известно време. Ето така да стане златисто, да стане ароматно. Сега премествам тигана от котлона. Изчаквам да спадне температурата и тогава слагам бурканче стерилизирани гъби. Тези са прекрасни гъби, цели, дребни, затова ги слагам без да ги режа. Хубаво обърквам, за да се поеме брашното от гъбите. И след това сипваме вода, сол и от течността на гъбите. Затова ги отседих по този начин в купата. Когато имате пресни гъби и държите на техния вкус, трябва предварително да ги изпържите и после да сложите чесъна. Така, сипвам малко от саламурата и след това водичката. Защо изчаквам да изстине, за да не стане на бучки? И сега на бавен огън продължавам да сипвам от водата. И бъркаме, за да се сгъсти. Важно е течността да е ледено студена и сместа да изстине, преди да се смесят брашно и вода. Адски вкусно ядене и много просто. И сега посолявам. Загрявам и така ще изчакам да поври няколко минути. През това време ще нарежа магданос, за да допълним вкуса. Една много търсена рецепта в моя сайт, което много ме изненада. Цяло лято бе сред най-обичаните и харесвани. И веднага реших да я предложа отново във видео формат. В YouTube канала Кухнята на Звездев. Мияне смучевско фрикасе. С много вкусен и плътен сос. И безспорно гъбите много добре съчетават и с черни пипер. Ако няма деца, сложете. Копара също е добра подправка за гъбите. Мащерката също може да се използва. Но класиката в случая е с магданос. И не изпускам от поглед тигана. Бъркаме непрекъснато на по-ниска температура, за да не стане на бучки. Ястото трябва да е много плътно, с гъст сос, както виждате сами. И сега ще го поръся с магданоза. Ето вижте каква прекрасна картина, колко аромат и вкус. И това е ястие за един или двама. Традиционно с повечко хляб се хапва, защото има плътен сос. Толкова! 5 минути работа и имате вкусна, постна или вегетарианска вечеря. Време е да сервираме това чудно мияне. Така трябва да е. Лепкаво и гъсто.
Коя къпа да си взема? Тази малката. Прекрасно е. Не ги разбирам критиците, когато ползвам стерилизирани гъби. В тях има много концентриран вкус нормално при стерилизацията. Ароматите са останали вътре в самите гъби. Различни са. И пресните са вкусни. Различни гъби, различни ястия се правят. Това беше специалната рецепта от старата народна българска кухня. Мияне. Желая ви приятен апетит и до нови срещи! Ще ви чакам с още интересни и вкусни рецепти от нашата родна пъстра кухня. Довиждане!